Като видях, че това ателие ще се случи точно в средата на лятото, аз не обичам много летата и това се оказа много добра възможност да си оплътня времето 2 седмици. Завърших актьорство първо 2018 година в класа на Маргарита Младенова, след това завърших магистратура режисура и от завършването на актьорството още 2018 година повече с режисьорски проекти. Повече съм инициирал режисьорски проекти, да наречем, и основно това ми е интереса, както и литературата в някаква степен. Завършила съм Национална художествена академия, специално сценография за драматичен театър, при доцент Марина Райчинова, и преди това костюм, мода. Това беше също част от моето образование. Съответно, в момента се занимавам така основно с театър в всичките му форми. Това ми е изключително интересно. Аз много харесвам тандема Веселка Кунчева, Мариета Голмехова и харесвам техните представления. Миналата година бях на ателието за Дориан Грей в Габрово и от тогава имах така голямо желание да се срещам повече и да взимам повече от тяхната практика за моите проекти. Първата провокация беше от Бюрхан, когато се свърза с мен и ми предложи да работим заедно по тази тема, и всъщност се зароди нещо много интересно, любопитно, което така, може би и двамата не очаквахме, че ще се стигне до тази подтема, която ние развиваме, така че е доста интересно за мен специално. Усещам сега от тези 2 дена, в които провеждаме нашето ателие, че основната тема, която заложих, аз малко придърпвам към моите интереси и след това ще дойде едно второ допълнително време, в което от моите интереси пак ще се върне към общата тема и мисля, че това е в реда на нещата. Самата тема без корени ние така я разглеждаме от тази гледна точка на обезчовечаването на един човек. Какво се случва, когато този човек се лиши от най-ценните и изначалните му човешки качества, които го правят такъв. Какъв е този разпад, който последва след като това се случи, и се получават доста интересни неща, които са много любопитни. За мен е много интересно време, в което с колеги, с които не сме се събрали формално, за да направим някакво представление, а всички с желание да стоим заедно и да се потапяме в много различни провокации, които хем да ни развият като творчески качества, хем едно пълноценно време, което според мен всички оценяваме, защото не си лягаме преди 3 часа. Преди това бях подготвен като да знам всичко какво трябва да направя за определено време, за да се постигнат определени резултати. И това може би е някакъв инстинкт за самосъхранение, защото накрая то трябва да се покаже пред хора. Да, бях си подготвил нещата във формат за ателие, заедно да се търсят с актьори, обаче това все пак беше свързано с предварителна концепция и тя през цялото време ме отласкваше да не съм подготвен, да не знам, и тази посока, която ми е ясна като някаква мъглявина, постепенно да започне да придобива форма, и аз така реших да пусна стабилно сондата и да видим какво ще излезе. За момента нищо не си представям какво ще се получи, просто имам някакви усещания, които надявам се да се артикулират чрез нашата работа. Абсолютната свобода не е ли малко плашеща? Да, много е плашеща. Много е плашеща. Особено мисля за нас двамата и с Бюрхан, защото днес, например, ни беше първия ден на сцена и наистина не бяхме сигурни какво ще се получи. Ние просто ставихме един от материалите, които сме заложили на сцената, и си нямахме и на представа какво ще последва след това, но вече след края на репетицията аз поне съм много удовлетворена и вдъхновена и съм много щастлива от това, което видях. Днес материалът, с който работихме, беше стълбата, и с стълбата се опитахме много повече да насочим вниманието между координатна система, между горе и долу, и докъде човек може да се изтегля нагоре към звездите и какво означава групова работа в това. Защото за да може със стълба стабилно да се изкачи някой много нависоко, на 6 метра, трябва долу други хора да го държат. Да, възможностите на стълбата изследвахме основно.
През погледа на сценографа днес използвахме само един от така всичките материали, които сме заложили. Ние много се опитваме да си играем с природни и синтетични материали и конфликта, който може да се получи между тях. Все още сме на природните материали и така самата много се изненадах колко всъщност можем да извлечем от просто една стълба. Нали, какво въобще то се превърна в изключително много елементи и продължаваме с все повече такива. Може ли да се подготвите да отивате на работа? Давай. Давай. Утре продължаваме с един материал, който за мен лично е доста интересен. Утре продължаваме с работата с пясък, с нещо, което напомня на пръст, на земна субстанция, на нещо, което нали, трябва да ги заземява, да усещат земята под краката си. И ми е така много с нетърпение очаквам да видя какво ще се случи. След 2 седмици какво виждате? Не знам. И това е хубаво.